Дора момиче с тъжни очи, нежна и крехка, но изтичала думи, които строяли от топлото й сърце. Раздавала радост на близки и далечни. Дора безмълвна, често скитала сред шумната тълпа, но така по-ясно разбирала света. Дора никого не съдела. Дора никого не съдела. Ходела по пътища от шепот и мъгли, но за себе си пазила онази искрица светлина, с която озарявала всяка тъмнина. Дора, макар и пораснала вече, продължавала да вярва в чудеса. Знаела тайна да пази от сиви и злобни души. Дори когато боли, дори когато светът я ранява, тя тъжно мълчала. Обиди и предателства Дора преживяла. Никой обаче не успял да й сломи гласа, Защото в душата й живеела доброта. Дора носела светлина и побеждавала злото. щом срещала семки, думи остри като нож, само свивала крехки рамене. Понякога нощите тежали като камък студен, но утрото я будело и тя пак ставала. Не може ли да я задържат дълго в плен? И в най-тежки моменти, когато била сама, тя слушала на съвестта си гласа, който й казвал: вярвай, вярвай и върви. Знай, че ще успееш, за тебе ще дойдат хубави дни. Доброто не умирало, то живело в нейната душа. И всяка рана се превръщала в златен шеф по светлото й сърце. Дора обичала смело и силно, вярвала в чудеса, дори когато боляло, когато светът я ранявал до кръв. През обиди и предателства тя не сломила глава, защото в душата й живеела приказка от светлина. Дора била момиче, което носи доброта, вяра побеждава. Ти ако я срещнеш някога по пътя си, Ще видиш усмивката крека, но в очите необятен план. защото тя е онова пораснало момиче, което вярва в чудеса. В хората вярва и така спасява света. Малко по малко със своята светлина.